Възникнаха много въпроси по време на този репортаж за Самарското знаме и всички други тези реликви, които видяхме. Какви са те? Аз мисля, че Самарското знаме е един грандиозен, една емблема на това, което наричаме българско участие във войната. То събира под себе си като емблема близо 8000 души българи. Но прави впечатление, че един от директорите на музея каза, че това е било повода за национална гордост. Всъщност, българското опълчение се набира предимно от емигранти, българи, които живеят в Русия, в Румъния, т.е. онази част от емиграцията, която е по-радикално настроена. Почти нищожна е цифрата на българи, които са тръгнали специално от българските земи, от български градове и села, за да отидат и да се запишат в опълчението, в румънско. Защо е така всъщност? Защото това е нещото, което преди година и половина, даже преди една година се случва и с Христо Ботев и неговата чета. Българинът не е свикнал радикално да размества пластовете, върху които стои. Трябва да бъде отвън, за да види това, което се случва реално вътре. Не, просто той винаги чака, особено в тези години, от 60-70 години, той винаги чака да се случат нещата без него, ако може да го заобиколи силния вятър и те да се случат без него. Не случайно и най-големите, най-бурните умове, и Ботев, и Каравелов, и Петко Славейков, и Раковски, те възраждат България извън териториалната цялост на българското етническо общество. И вестници, и книги, всичко се издава извън границите на България. В България работят хора като книжарите, които всъщност имат само единствена цел да разпространяват това, което се случва извън.